Здравейте! Днес ще ви покажа как да си направите книга и перо. Така, първо ще ми трябва да взема някои неща. Така, тази книга, но пък нямам емералди. Чакай. Но може отвънка да ми са донесли нещата. Така. Чакайте малко. Аха, ето ги. Така. Така. Взимате ги. И крафтинг тейбъл ви трябва. Така. Хайде. Добре. Така. Слагате перото тук. Книгата тук. Най-отгоре, най-изляво. И мастилото тук. И ето. Получи се книга и перо. И взимате. И нали си... Или ако искате си пишете не... чакайте. Или ако искате си пишете нещо... Какво? Нещо такова. Но когато натиснете подписване, има едно... Така, прочетете отдолу. Важно, когато подпишете книгата, няма да можете да я редактирате. Демек няма да можете да я променяте. Нали сега, примерно, Стефан. Така. И подписване и затваряне за винаги. Така и ето, става енчантната. Все едно. И така. Ето, не може нищо да се прави. Така, и това беше. До скоро и до някой следващ клип за нещо друго да ви покажа. И чао!